Нали ще ходим на партията на Сънскимет? Нали? Да, ще ходим. Стара колекция? Не. Това торта ще надебеля? Не. Ало, гадост. Здравейте, тъпички. Стана ми студентено. Ще потърся фроклите на Сънскимет. Ето ти на рокля. Да. Виждам прекрасно. Да, така, Пинки. Дръпнете се, тъпачки. Какво и става? Не знам. Какво искаш, тъпачко? Аз дойдох заради тортата, но Пинки Пай е най-големия сноводразнител. Добре, гледало, ей! Пинки Пай е най-големият сноводразнител. Впечатлена съм. Какво и става? Така стана, както облече роклята. Тя се държи като Sunset Shimmer. Искате да кажете Sunset Shimmer? Не. Моля те, трябва да свалиш роклята. Хай, вие тъпачка, ще ми казвате. Мокра е, трябва да сваля заради вас, такива грозни тъпачки и мръсни. Това? Ще ядем и торта? Да. Стана ми студено и сега идвам. Пак ли? Пинки, запазихме ти торта. Добре, тъпачки, обаче няма да ви я ям, ще надбилея. Знам какво да направим. Пинки, лазна малко. За какво ви е? Ако е само за подарък, да, ще ти дадем хубав подарък. На металото, намачках ти го. Да? Студено ми какво да се облика? Тогава що имаш? Защо не го даде веднага? От стар модел е. Ще видя подаръците до новата пачки. Те са ми оставили нови подаръци. Защото унази взех всички. Надявам се да сте харесали клипчето. Ако е така, дайте палче нагоре. Абонирайте се за канала и чао!